Здравей! Бонжур! Оля! Ясу! Здраво! Халё! Привет! Мераба! Честь! Салют! Чао! Здравейте, приятели! Днес отбелязваме Европейския ден на езиците, който се чества за поредна година на 26 септември. Между другото, през целия месец септември текат събития, мероприятия, посветени на това. А тази година празникът отбелязва своя 25-ти рожден ден. Инициативата започва от 2001 година, която е обявена за Европейска година на езиците по предложение на Съвета на Европа, съвместно с Европейския съюз, за да популяризира богатото езиково и културно разнообразие на стария континент и да се насърчи изучаването на чужди езици във всяка възраст, за повишаване на междукултурното разбирателство. Според данни от проучвания в Европа има около 225 местни езика. 5 езика, които са най-разпространени според броя на хората, за които те са майчини, са руски, немски, английски, френски и италиански. В повечето европейски държави обаче се използва ежедневно повече от един език. Основните цели на Европейския ден на езиците са да се осведомят общността за важността от изучаването на чужди езици, да повишат нивото на многоезичност и междукултурно разбирателство, да популяризират богатото езиково и културно разнообразие в Европа, да насърчат изучаването на чужди езици във всяка възраст. Знаете ли, че немският е единственият език в света, в който съществителните имена се изписват с главни букви? На френски има 13 различни начина на изписване на звука О. Френският и английският са единствените езици, които се преподават навсякъде в училищата по света. Смята се, че в Русия се говорят над 100 езика, сред които чеченски, татарски и башкирски. Според експертите, най-старият език, говорен в Европа, е барският. Днес той се използва от населението, което обитава региона, пресичащ френско-испанската граница на брега на Атлантическия океан. Каталонският, говорен от 6 милиона души, е вторият най-говорим език в Испания. Той се използва в Каталуния, на източното крайбрежие на страната. Арабски, китайски и финди са най-разпространените неевропейски езици на стария континент. Само в Лондон се говорят около 300 езика. Според проучване на Европейския съюз, 54% от гражданите на Съюза говорят и друг език, освен майчиния си, а 25% говорят два чужди езика. Повечето европейски езици се основават на латинската азбука, а кирилицата се използва от говорещите славянски език. Гръцкият, арменският, грузинският и идишът имат свои собствени азбуки. Немският е най-разпространеният майчин език – 18%, следван от английски, италиански и двата по 13%, и френски – 12%. Въпреки че има езици с над 50 000 думи, повечето говорещи знаят и използват само малка част от този речник. Всъщност, по време на ежедневните разговори хората са склонни да използват по подразбиране едни и същи няколко стотин думи. Немският език може да се похвали с най-дългата дума от всички европейски езици. Френският е официален език на Люксембург, Хаити и повече от 20 други африкански държави. Вторият по големина френско говорящ град в света не се намира във Франция. Това е Киншаса, столицата на Демократична република Конго. Италианският е вторият най-говорим език в Аржентина. Около 60% от аржентинците твърдят, че имат италиански произход. Гръцкият и традиционният китайски са най-старите писмени езици, които все още се използват. Унгарският се смята за един от най-трудните езици. Той е в топ 4 на най-трудните за изучаване езици от англоговорящи. Есперанто се смята за най-лесният за научаване европейски език и въпреки, че не е официално признат, той е един от най-младите езици на стария континент.
изобретен през 1890 година, като се говори от повече от 2 милиона души от Източна Европа до Испания. Знаете ли, че Леонардо Ди Каприо и Сандра Булок говорят немски? Или че Брадли Купър и Джони Деп владеят френски? В Испания съществува език, съставен изцяло от музикални звуци, наречен Силко Гомеро. Той все още се преподава в местните училища. Родният ни български език е единственият сред останалите славянски езици, при който определеният член се поставя след съществително. Например, заключили вратата. Първото произведение е написано на език, различен от гръцкият и латинският, е Божествена комедия на Данте Алигиери. Текстът изцяло е на италиански и по тази причина Данте е наречен бащата на италианският език. Испанският е вторият най-разпространен език в света спрямо броя на хората, които говорят, 332 милиона души. Той е официален език в 21 независими държави, сред тях са Испания, Аржентина, Боливия, Коста Рика, Чили, Колумбия, Куба, Гватемала, Доминиканска република, Панама, Мексико, Парагвай, Пуерто Рико, Венецуела и Уругвай и други. Френският език е познат като езика на изключенията. При него думата птица, оезо, е най-кратката дума, която съдържа всички гласни звукове. Първата азбука, която създава буквено значение за гласните звуци, е гръцката. Съвременната им азбука произлиза от тази на финикийците, която е създадена преди около 3000 години. В нея има 24 букви, от тях 17 са съгласни и 7 гласни. Якоб и Вилхелм Грим изследват немския език и поставят основите на съвременното обучение по литература в Германия. Полският език също е много интересен. При него глаголите се спрягат по род, лице, число, наклонение и време. И по този начин имат около 25 форми на всеки глагол. В този език няма определителен член. Словоредът е съвсем свободен и се използват само 3 глаголни времена. Румънският език, значението на дадена дума зависи от това къде е поставено ударение. И сега нещо забавно. До края на месец септември може да се включите в ежегодната онлайн игра, посветена на Европейския ден на езиците. Проверете знанията си и се забавлявайте. Ще откриете лесно в интернет пространството, като изпишете Европейски ден на езиците онлайн игра. Очакват ви атрактивни награди. Успех! Бон шанс! Good luck! Удачи!